أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Не ще говоря. Проповедта ми ще бъде относно договорът от Худейбия, който е сключен през Зулкада 6 хиджри. Относно договорът от Худейбия, Аллах е разкрил цяла сура от свещения Коран, наречена сура Ал-Фата, победата. Която започва последния начин: наистина ние ти дадохме чиста победа, за да може Аллах да прикрие вместо теб твоите недостатъци, минали и бъдещи, и за да може да завърши благоволението си към теб и да те насочи по правия път, и Аллах да ти помага с голямата си сила. Худейбия е името на кладенец, който в ранния ислам е бил използван от пътници и поклонници, който се намира на 9 мили от Мека. Именно тук и бе сключен договора между курайшите от Мека и мюсюлманите, която се нарича Суля Худейбия, т.е. мирния договор, договорът между договорът на Худейбия. И същото едно се нарича и Теяма, т.е. чист кладенец. Историята ни казва, че светият пророк салалаху алейхи ва салям е видял сън, въз основа на който е пътувал до Худейбия. Разказва се, че в съня си той е видял, че заедно със своите сахаби, спътници, той по мирен начин влиза в Мека с обръснати глави. Той видя, че е влязал в Кааба и че е завладял нейните ключове. Той също така видя със себе си да отсяда с онези, които останаха на Арафат,
Като такъв, след като видя този сън, светия пророк, салалаху алейхи селам, събрал всички наоколо, за да го придружат на това пътуване. Те са били тогава без никакви оръжия, освен мечовете в ножниците си, които арабите обикновено носили със себе си на всяко пътуване. Светия пророк, салалаху алейхи васелам, бе попитан защо не вземе оръжие със себе си. Знайки, че има заплаха за мюсюлманите от меканите, светия пророк, салалаху алейхи васелам, каза, че тъй като тръгва за умра, той не желая да вземе оръжие със себе си. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разелянху е написал, че след като видял този сън, светия пророк, салалаху алейхи васелам, е инструктирал своите сподвижници да се подготвят за умра. Умра бе като по-малък хадж. При който различни ритуали на хадж бяха пропуснати, само тавафът на Бейтулла и курбани, т.е. жертвоприношението, биха били достатъчни. Освен това, за разлика от хадж, няма определено време от годината и за умра. Това поклонение може да се извършва по всяко време на годината. По този повод светия пророк, салалаху алейхи васелам, също известил сподвижниците си, че тъй като това пътуване е било свободно от всякакви намерения за насилствена в сблъсък, а по-скоро е било просто с цел извършване на мирно религиозно поклонение и мюсюлманите не трябва да взимат оръжията си с себе си. И въпреки това, според обичая на арабите, мечовете можеха да се държат в техните ножници по този начин на един пътник. Според различни разкази за броя на мюсюлманите в тази експедиция на Худейбия, някой каза, че е имало повече от 1000, други казват около 1300, докато в друг разказ се казва 1400, а други предания дори споменават 1700 мюсюлмани. Светият пророк, салалаху алейхи васелам, е облякал дрехи, изработени от йеменски плат, и след това се качил върху своята камила, касва, и съпругата му, Хазрат Салама Разелянха, го придружила на това пътуване. При пристигането си в Зул Хулейфа, светия пророк, салалаху алейхи васелам, отслужил ранната следобедна молитва, след което отбеляза, че отбелязал животните, които бяха за жертвоприношение,
им поставил като нашийници, а мюсюлманите последваха примера и мюсюлманите имаха около 200 камили по време на това пътуване. Това е било с цел да се белезат, да бъдат белязани, че това са камилите или животните, които ще бъдат за жертвоприношение. И така също останалите мюсюлмани последвали примера му, като направиха същото. За храм обличането на облеклото се предава, че Хазрат Салам е направил 2 реката намаз и е посетил Бейтулла и е почел е такбир. Ето ме, о Аллах, ето ме, няма друг Бог освен теб, ето ме, наистина всички похвали и блага и щедрости са твои и цялото кралство е твое и ти нямаш равен и няма равен на теб. Така светия пророк е влязъл в състояние на ихрам в Зуел Хулейфа, като да се знае, че е тръгнал към свещената Каба, докато продължавал пътуването си, чел, рецитирал тези думи. Светият пророк салалаху алейхи ва салям е изпратил един малък брой хора напред, за да разберат за движенията на курейшите и за да се уверят, че не са замислили никаква пакост или опасност, което му бе съобщено, че има някои идолопоклонници по пътя, които могат да представляват, да бъдат заплаха за мюсюлманите. Като такъв светия пророк е изпратил Хазрат Абу Катада, който не бе влязъл в състоянието на ихрам все още, заедно с други. По време на това пътуване са се случили и някои чудеса, които в един момент по време на пътуването, когато не остана вода, освен тази в съда на светия пророк салалаху алейхи ва салям, сподвижниците се събрали около светия пророк и им казаха, че водата, която има, е всичко и което е останало, те нямат вода. Светия пророк салалаху алейхи ва салям поставил ръката си в съда и се разказа, че сякаш като се измил двете длани в купата с вода, потоци вода изтичаха от пръстите на светия пророк и всички те можеха да пият до насита и също да се измият. И така всички, разказва се различни предания, че хората със своите купи са взимали вода и са наливали и са пили и са се измивали и водата не свършала. По някой път Аллах дава на своите хора такива сили и чудеса с своите части на тялото да извършват, но това е само когато Аллах преценява и награждава своите хора по такъв обичайен начин.
Тази вода, с тази вода те напоиха и своите животни, и които са били немалък брой, и водата не е свършила все още, е останала вода. И целият джамаат с тях също бе напоена с вода. Когато Курейшите научили за намеренията на мюсюлманите да посетят Каба, знаейки, че те не възнамеряват да водят битка, Курейшите възнамерявали да ги спрат, да влязат в Мека. Те изпратиха войски да блокират пътя им, за да не могат да влязат в Мека. Един от информаторите на светия пророк салалаху алейхи ва салям му разказвал за намеренията и движенията на Курейшите. Светия пророк салалаху алейхи ва салям се е посъветвал с сподвижниците дали мюсюлманите да нанесат поразителен удар на онези, които попречвали пътя им. Но Хазрат Абу Бакър разделянху предложил, тъй като те бяха тръгнали само да посетят Каба и да поддържат курса си само с тази цел, след като научил, че Халид бин Валид и неговата армия са тръгнали да блокират пътя на мюсюлманите, светия пророк салалаху алейхи ва салям приел друг маршрут, който отвел мюсюлманите до Худейбия. И така светия пророк се е посъветвал със своите сподвижници, че дали да отвърнат на ударя на тези, които сега ги възпират. И Хазрат Абу Бакър отговорил, че о пророк на Аллах, ние сме тръгнали с една друга цел и друго намерение. Нека вървим към тази цел и изпълним нашата цел да бъде изпълнена, да не се отклоняваме от нашата истинска цел. Един от сахабите казал: пророк на Аллах, аз се кълна, че аз няма да отговоря на вас като евреите, че ходите и твоя Бог се биете и воювайте с неверниците. Аз съм с вас. Но
Халид бин Валид и неговата армия са тръгнали да блокират пътя на мюсюлманите, но светия пророк е бил приел един друг маршрут, който е отвел мюсюлманите до Худейбия. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разенху е написал, че след пътуване от няколко дни, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям се приближил до място наречено Усфан, което се намира на около 2 дни път по пътя за Мека, пратеникът на светия пророк салалаху алейхи ва салям го информирал, че корейшите бяха разгневени и твърдо решени да го спрат до такава степен, че в израза на яростта си и варварството си бяха облекли кожите на своите бяха подготвени за битка, напълно решени да воюват, за да спрат мюсюлманите във всеки един случай. Също така бе установено, че корейшите са изпратили отряд от няколко смели ездачи под командването на Халид бин Валид, който все още не е станал мюсюлманин, и че тази група е достигнала близо до мюсюлманите и че Икрима бин Аби Джахъл също е бил част от него. Когато светият пророк салалаху алейхи ва салям чул тази новина, той инструктирал сподвижниците да се отклонят от пътя към Мека и да продължат отдясно, за да предотвратят конфликт, и така мюсюлманите започнаха да се придвижват напред от много труден и тежък път близо до брега. Когато светия пророк салалаху алейхи ва салям си поправил път към Худейбия, неговата камила спряла и не искала да помръдне, въпреки че мюсюлманите се опитвали да я накарат да се движи. Светият пророк салалаху алейхи ва салям казал, че камилата е спряла според волята на Аллах. Тогава светия пророк салалаху алейхи ва салям каза, че ще изпълни каквото искане на курейшите направи, стига то да не противоречи на честта на Аллах. Тогава светия пророк салалаху алейхи ва салям подканил камилата да се изправи и тя го направи и продължи към Худейбия. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че същата нощ е валяло дъжд и скоро след това, следователно, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям пристигнал за сутрешната молитва, равнината бе пълна с вода. Светия пророк салалаху алейхи ва салям се усмихнал и казал: знаете ли какво е казал вашият Бог при този случай на дъжд? Според техния обичай, сподвижници отговориха, че Аллах и неговия пратеник знаят най-добре. Светият пророк салалаху алейхи ва салям казал, че Аллах е най-велик. Аллах заявява, че сред моите слуги има някои, които са се събудили тази сутрин в състояние на вяра, докато други са се поколебали в състояние на неверие. За тези, които
Казаха, че този дъжд ни е даден чрез милостта и благодатта на Аллах. Те останаха твърди в същността на вярата си, а обаче онези, които казаха, че този дъжд ще дойде при нас поради такава и тази звезда, несъмнено са повярвали в звездата, но не са повярвали в Аллах. С това твърдение е пълно с богатство на божествено единство. И така светия пророк салалаху салам е научил своите сподвижници, че несъмнено чрез системата от средства и причини, за да управлява Вселената, Аллах е създал различни видове средства и по отношение на въпроса за дъжда и така нататък. Ние не отричаме ефекта. Истинското единство обаче е, че въпреки тези средни средства, погледите на човек не трябва да пренебрегват това толкова скрито, което е създател на всички тези средства и причината за всички причини в тази вселена, без което тези материалистични средства не са по-значими от дори мъртво насекомо. Докато бил в Худейбия, светия пророк в един друг случай, този случай се споменава също, но под различна форма, че светия пророк салалаху салам е попитал своите сподвижници дали знаят същественото значение на този дъжд, който се е обсипал през нощта. И какво е значението на този дъжд, както и единството на Аллах. Каза, че ние не отричаме силата на Аллах, която е направил системно чрез облаците и небесната система. Но това всичко се случва според волята на Аллах и Неговото знание. Светия пророк салалаху салам докато бил в Худейбия, наредил камилите да бъдат заклани и раздадени. Светия пророк също получил подарени няколко животни, кози, които той също инструктирал да бъдат разпределени сред мюсюлманите. Така светия пророк е казал, че Амр, този, който е подарил тези кози на нас, нека Аллах даде нека Аллах благослови неговите подаръци и да го възнагради за неговия подарък.
का गोश्त भेजा गया जिसे दूसरों के पास भेजा गया था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बकरी में से कुछ गोश्त На Уме Селма също се शख्स तोहफा लेकर आया था предостави месо, както и от месото на светия пророк. दिया И така всичко бе разпределено според сахабите и останалите. एक जगह इकट्ठा Ще продължа да споменавам подробности в бъдеще относно договора на Худейбия. भी है हुदैबिया के Сега аз ще ръководя погребални молитви на следните починали членове. Първото е на Шехрияр Ракинг नमाज के बाद от Бангладеш, син на Мухаммад Абдулла Вахаб. हकीम का जो जनाब अब्दुल्ला मोहम्मद अब्दुल्ला वहाब साहब बांग्लादेश के बेटे थे След като इस वाक़े के बारे में लिखा है правителството на Бангладеш के मौजूद е паднал, बांग्लादेश में कोई इस तरह настъпи голям хаос и противниците на Ахмадия се възползваха इंतशार फैल गया и непрекъснато атакуваха Ахмадите, изгаряйки домовете им и извършвайки атаки हमला हो चुका है срещу различни имоти на общността, और मस्जिद में на членовете на общността. तरफ आए वो अगरचे जामिया में घुसने में कामयाब ना हो सके Така те го заобиколили पीछे की तरफ से आकर जलसे की हिफाजत के लिए वहाँ ड्यूटी и докато го заобиколили, और उन पर वार करते रहे Шехрияр е бил наранен और शदीद चोट и около 3 месеца лечение, इलाज के बाद आखिर така той е починал, станал е мученик. इसकी वफात हो गई Той е бил във Вакфено Тарик, системата на Вакфено. काम पा गया अजीजम शहर यार वक्फे नौ की तारीख में शामिल Те са влезли в един от имоти на нападналите младежи, के अलावा एक който изпълняващ охрана тогава. Именно по времето на тази атака अहमद का Шехрияр е получил тежък удар в главата साहब के जरिए и след трудно 3-месечно лечение जिल्लुर रहमान साहब той от нараняванията си е починал, като е достигнал ранга на мъченичеството. Той оставил своите родители, баба и дядо, сестра и двама братя. Той беше активен в служба на общността. इनका ये बेटा Винаги е бил редовен в предлагането на молитви и винаги е давал предимство на служенето на общността. गाँव में बाद में हिस्सा लेने Той също бе много полезен и вкъщи. जलसे का मौका होता तो ये सबसे आगे घर से निकल कर वहाँ पहुँच जाता Той е бил един социален човек и лесно се запознаваше с нови хора. Той се готвеше да се запише и в джамия Ахмадия, Бангладеш, ये लड़का बहुत सोशल था किसी भी точно като по-големия си брат, но майка му видяла сън, बड़े भाई की तरह който показвал мъченическата смърт на нейния син. इनको पहले से भी ऐसी खबरें आई थीं जिससे अजीज़म शहर यार की शहादत के बारे में पेश वक्त खबर दी गई थी खुदावंद एक कायद अहमदनगर के हैं नजमा साकिब साहब Той винаги е бил готов да служи за गुज़श्ता साल каквото задължение му би предложено и каквото се изискваше от него. इंजीनियर Той винаги помагал на другите да се събудят за доброволните молитви, за фаджар и останалите. का जिक्र भी किया था Веднъж беше изразил, след като чу सब ड्यूटी पर नाश्ता करते да споменавам един мъченик मौके पर अजीज़म в शहर една от проповедите си, कहा че той също желая един ден да бъде споменат по този начин и като такъв желанието му е било изпълнено днес. जब हमलावर लोगों ने 5 अगस्त को अचानक हमला किया इस दफ़ा जो हमला हुआ है हंगामों के बाद तो कसीर तादाद में लोग जामिया के हिफाजत के लिए मौजूद थे और सड़क की दो तरफ सिर्फ 15 खुदाम जैसा की हिफाजत के लिए Шехрияр е бил един смел младеж, बड़ी दुलेरी който е пазел и отбранявал общността, докато е пазел и е бил на длъжност. हमलावर गेट तोड़ फोड़ कर अंदर दाखिल हो गए
से रुदूकूब किया, लोगों को मारा, जख्मी किया बहुत सारों को, और सबसे ज़्यादा ज़ख्म चोट मरहूम को लगी। और उनको उस वक्त इतनी ज़्यादा चोटें थीं कि दिमाग सर पे बहुत ज़्यादा चोटें लगी। Той беше много наранен и इसका उन्होंने इजहार वहीं किया। इसके बाद поради своите आई голями рани और फौज के той आगे е починал अपनी अम्मी को след छोड़कर। опит на 3-месечно лечение. कायद साहब लिखते हैं किसी वक्त भी ड्यूटी और खिदमत में लाने के लिए तैयार रहता था। मस्जिद की सफाई और वकार अमल में खुद भी हिस्सा लेता था और दूसरों को भी शामिल करवाता था। फजर और तहज्जुद की नमाज पर लोगों को जगाने का फरीज़ा अदा करता था। Свидетели разказват, मुतल्लम हैं जामिया बांग्लादेश के ज़हीर साहब कहते हैं कि तदफीन जब इसकी हो रही थी उस दिन जैसा का मेरी ड्यूटी थी उस इलाके में, तो मैंने अहमदनगर के एक खातून से पूछा कि आप लोग अक्सर उसके साथ होते थे और खेलते भी रहे हैं, कौन सी ऐसी खसूसियत थी जो बड़ी मुमताज़ करती है उसे दूसरों से। तो उन्होंने कहा कि वही बात разказват, че той се е гордел и копнел да стане мъченик, като е слушал как споменавам мъченици в своите проповеди и казал, че काश дано शायद един भाई ден जरा и मेरी аз ऐसे शहीद हो पाता, бъда мъченик. मेरी तस्वीर भी यहाँ होती और मेरा जिक्र भी खुतबे में होता। कहते हैं हम बड़े हैरान थे इस बात सुन के उसे। अल्लाह ताला ने उसकी ख्वाहिश पूरी कर दी। इसकी मरहूम की चची रीनत फौजिया कहती हैं सबसे छोटा था हम अपने भाइयों में, सबकी बात मानता, सबके काम कर देता था और हमले के दिन जब घर से जा रहा Не था казвах, सब कह रहा था कि मस्जिद की हिफाजत करनी है, аз се моля Аллах да му даде कामयाब ना हो सका तो शहीद हो जाऊंगा। добро място в рая и търпение на неговото семейство. शहीद मरहूम ने बड़ों के लिए भी एक मिसाल कायम Второто погребение е на един много стар फरमाए, наш приятел सब्र और हौसला अता फरमाए। Абдулла Асад Оде. दूसरा जिक्र है ज़्यादा गायब पढ़ाऊँगा, हमारे एक पुराने अरब दोस्त हैं अब्दुल्ला असद औदे साहब कवाबीर के, Сахиб от Кавабир, गुज़श्ता 94 साल की उम्र में इनकी वफ़ात हुई है। който наскоро починал. Той беше един от पैदाइश ऐसे घराने में हुई нашето जो от семейство, कराम के साथ सबसे ज़्यादा което бе много привързан към мисионерите на общността. की मुखलिसाना И от времето на втория халиф, दुआओं Разиранху, до сега той беше много привързан към अल्लाह की दुआओं के नतीजे лафът में कवाबीर हमेशा अल्लाह на ताला की общността. हिफाजत और अमन में रहा। खुसूसन फ़लस्तीन की जंग और 1948 में बड़े पैमाने पर नकल मकानी के दौरान अल्लाह ताला ने कवाबीर को महफूज रखा। मरहूम मुस्लिम मौद Той беше много привързан към общността, поддържаше кореспонденция с нас. गहरा ताल्लुक रखता Имаше честа да служи на общността в различни качества. И след като той се пенсионирал, अबुल अता साहब जलंधरी ने той бе номиниран да представлява ислама मरहूम ने इब्तदाई в तालीम отдела по религиозните въпроси. स्कूल में दाखिल हुए, И поради това, फिर че той е Ахмади, नुमाया имаше опозиция срещу тази 20 साल номинация तक वजारत सनत и той остана твърд в вярата си हुकूमती शोबा में एक и се отстрани от това внимание. 1995 में वहाँ से रिटायर हुए। रिटायरमेंट के बाद वजारत मजहबी अमूर में इस्लामी अमूर के सदर के तौर पर पेश किया गया। बाद इस्लामी ममालिक ने अहमदी होने की वजह से आपकी मुखालत की, इस पर आपने अपने असूलों और अहमदियत पर कारबंद रहते हुए इससे दस्तकश हो गए। Той имаше възможността да служи на Хазрат Чодри Зафрулlah хан по време на посещението си в Калабир. के नुमाइंदे के तौर पर फ़लस्तीन का Той दौरा помогна за новото развитие на Мадраса Ахмадия. अब उस Написа много статии и също така преведе दादा थे и коментира Сура Ал-Каф अब्दुल्ला असद साहब от английски на арабски. आप रोज़ाना चौधरी साहब को Също е написал статии и книги मरहूम в защита на Ахмадия. करीब रहे और जनरल सेक्रेटरी तालीम और तरबियत, सेक्रेटरी अमूर खारजा, सदर मजलिस अंसारुल्लाह, सेक्रेटरी 7 साल जोबली के अहदों पर जमात की खिदमत की तौफीक पाई।
Той бе един истински слуга на Ахмадия. नौ के अजीम शान मनसब Той също бе приближен गुज़रे सिलसिला जलालुद्दीन и के मुआवन और मददगार रहे बुलंद да पाया влезе в политиката, но той обаче отказал, बुशरा में като казал, че политиците имат свои собствени принципи, आपने सूरह काफ की докато तफसीर अंग्रेजी से अरबी में तर्जुमा किया моите принципи се коренят в Ахмадия. फजल बशीर साहब के याद में जमात में शाया हुआ अरब ममालिक में Той оставил 3 сина, 3 дъщери दिया और बेहायत и 14 внуци. मिला दिया जमात को भी मियाइयों के साथ अब्दुल्ला असद साहब ने इसका दंदान शिकन जवाब देते हुए अरबी ज़ुबान में अल-मुआमरा Той е притежавал огромни знания относно общността अहमदिया की तारीफ के तारीफ и е бил един कबावीर बलदी образован член на общността в Кавабир, който е защитавал Ахмадия मुतल्लिक हर बात и е оставил वाले जमात के सच्चे खादिम доста история след себе си. एक मेंबर पार्लियामेंट बनने की भी पेशकश हुई मगर आपने ये कहकर इनकार कर दिया कि Той бе един силно привързан към общността रसूल अहमदियत है и общността му е била винаги приоритет. बेटे खालिद अब्दुल्ला कहते हैं कि बाज़ औक़ात वालिद साहब जमाती कामों में मसरूफ़ होते और वालदा Неговия малък син пише, че या कहीं बाहर जाने का कहती той винаги е бил заед с जमाती काम работа на общността. Дори понякога моята майка му е казал, че айде да пием чай навън или да се разходим. उस्मान गान Той винаги е казал, че имам работа на общността 14 पोते и винаги отделял повече време за общността. Аз се моля Аллах да му даде опрощение и милост, да издигне положението му и да даде възможност на децата му да следват неговите стъпки. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله